Така, първа точка от протокола. Започваме с набирания. Повечето хора имат много грешна представа как спад набирания. Става така и някакво е такова. Буквално се окъват на лоста. По този начин буквално се изкривяват граничния стълб. Правилният начин, който много малко хора срещам да правят, правиш лоста и не си огъваш кърпа напред, а само направиш на лад по вода. Да, идеята не си назаде, не като кофички. Абсолютно, не като кофички. Да, изцяло назад. През цялото време. През цялото време. Това е изключително важно, да стане въпрос и за калистеника, и за цяло фитнес. Аз ще ме скух, извиваме гърба. И пускаме до. Това е.